се гледа така с огромно недоверие. Това е прическа. Не ме пращай. Спокойно. Аз съм с бръсначи. Аз ще да му отрежа бузата. Чак цъпки ме побих. Следващия ми въпрос е, какво най-мразиш в клиентите? Е това движение. Става от стола и всяко едно движение се гледа така с огромно недоверие и все едно да не стане нещо, да не знам. Това е прическа. Не ме пращай. Спокойно. Типата. Спокойно. То все едно, сега ще му смена картоната. Спокойно. Това е много досадно. Аз искам да те пострижа хубаво. Да. Между това, като ти дава клиента свободата да правиш каквото искаш, аз наистина давам не 100%, 150% от себе си да го направя перфектен. Ма така, като ми правиш, и да мога да не ми даваш свобода, не ми даваш. Доста е дразнещо. Аз съм с бръсначи. Му правя бузата. Оле. Казва обърна. Аз ще да му отрежа бузата, така ще да му направя да падне месото е така. Ужас. Так, цъпки ме побих.